Здравейте! Днес ще ви покажа как да свържете правилно тази Android мултимедия в Kia Sportage 2011 година, която е с фабричен усилвател. Това е кабела, който е специален, когато Kia е с усилвател. Това е камбус декодера. Това тук са входовете за усилвателя, за фабричния усилвател. L-in, R-in. Сега ще ви покажа как трябва да се включи всичко, за да стане. Включваме главния захранващ кабел първо. Така. Входовете за усилвателя. Входовете от усилвателя се включват тук в аудио аут. Ляв, десен. Бял с бял, червен с червен. Така вече усилвателя получава сигнал от мултимедията. И сега ще включим да видим дали ще тръгне. Има звук. Точно на този автомобил, като дам на контакт, има около една минута бръмчение. Чува се в говорителите. Което е много неприятно. Когато колата не е на контакт, всичко си работи идеално. Сега ще ви покажа как може да премахнете този брум и неприятното пукане. Значи, в момента усилвателя взема сигнал от RCA изходите, както го свързах, нали, по-рано, от мултимедията. Явно проблема е тук. Затова сега ще взема сигнал за усилвателя от друго място. Ще взема сигнал директно от изходите за тон колони, само че с този конвертър. High level to low level конвертър. Ще го включа тук отзади, където са изходите за говорители от мултимедията. Така. И сега входа на усилвателя слагам тук в output. И сега ще проверим. Ето. Първото, което е, че това пукане го няма вече. Ето, давам на контакт. Изчезна и брума. Няма брум. Ето. Посредством този конвертор проблема се реши. Вече усилвателя взима сигнал от изходите за говорители от мултимедията. И няма брум, няма пук-пук, няма нищо.